виждате, много стар мустанг. Много стар. И той ще се състезава с по-новият модел. С по-новият. И също Мерцедес. Тези тримата борци ще се състезават. Те ще карат наистина много бързо. Наистина ще карат бързо. Тези трима борци. Ей, сега почва. Гледайте състезанието. 3, 2, 1. Кой стигне най-далеч печели? Вижте, има и едно колело. Това ще е трофеят. Златното колело. Мерцедесът спечели. Не чакайте. Включва се и друг играч. Ей, сега идва. И ще се състезават отново. Ето го. Бусът на Батман. Оле! Ще го минат всичките. Ти си пръв Мерцедесо. Мустангът победи и този бус. А този мустанг е на по-новия. Но чакайте, върти се малко колело. Леле! Равни са! Но Мерцедесът ги победи, а този е загубил. Тези сега ще се състезават отново. И сега! Момчета, пуснете друга песен. Сега! Аха, давайте. Късен световец. Почва с дома. Мръсна жега цял ден. Оправям се до вечера. Чакайте да видим и колелото. Той ще скочи. Я пак. Не можа да мини мустанга. Но ми наставя. И сега наистина финалният рунд. И да видим кой ще спечели златното колело. Момчета, с колите, помните ли за какво играете? Да. За кое? За колелото! Златното колело! Да. Дай! Охо! Айде! И... Първо. Второ.
Трето. Четвърто. Сега по-новия Мустанг от този е първо място. Мерцедес е второ, стая Мустанг трето и този бус на Батман четвърто. Мустанг, поздравления! Печели златното колело! Няма къде да го оставя, прекалено е голямо. Ще ти го закараме. Къде живееш? Далече. Ние сега къде сме? Коя улица? Тази. В Тракия сме. О, верно. Ти къде живееш? На едно село. Велико Търново. Мале! Аре, ще го закараме. Ето. Ей там, да. Виждате ли го? Аре, отивай си. Чао. Изчакайте. Поздравления на трима ви. Мерси. Чао. Край.